За десните и по-десните избиратели, за дясната и по-дясната политика, за кампанията и кой каква работа ще върши в следващия парламент, на фокус е Петър Москов от Синя България. Здравейте! Здравейте на вас! Как върви кампанията? Уморително, но прекрасно. Всъщност Синя България е политическия съюз, който ежедневно трупа доверие в себе си. Политическия съюз днес, сега преди да дойда, идвам от Плевен, погледнах социологически проучвания от днеска, които дават над 3,4% дават днешните. Ма не което... такива, които вие сте си платили? Не, ние първо нямаме пари да направим това, защото нямаме на кой да се обадим 1,5 милиона. Второ, ще излъжа, не съм сигурен, че познавам и мисля, че медиана е агенция. Защо си мислите, че можеш да получиш резултат с платени социологически проучвания? Не, питам, защото винаги съм си представила, че човек като си плати за социологическо проучване, когато е политическа партия, това може да създаде усещане някакво. Че... вероятно да, плащаме на всички, защото ние започнахме преди месец, бранда Синя България на месец. Започнахме от 2%, минахме през 2% и половина, през 3, днес ни дават 3,4, не можем да плащаме на всички. Тоест, мислите, дори ли, че... да се съмнявате. Мислите, че ще прескочите бариерата? Не, просто мисля, то някакси вече изглежда като урисано, защото това, което дават не социологите, означава, че за този месец, откакто съществува Синя България, сме събрали подкрепа от близо 100 000 човек до 4%. Всъщност, ако говорим за чиста математика, защото там почнахме и очакванията ми, още около 13 000 българи трябва да се престрашат и да направят нещо различно в стандартния избор за страните на сглобката, за да има алтернатива. И знам, че това ще се случи. Петър Москов ме пропи, миличкия, защото губи басове за мачове и ме затрупа с уиски. А в плика винаги слага и лекарство за черния дроб. Знаете ли кой го е казал? Това е реплика на господин Бойко Борисов. Към него ли само бяхте толкова грижовен тогава? Не, то не става въпрос за грижа. Знаете ли, извадени от контекста тия шеги, между другото, аз доста съм го драл с басове, от които е падал. Но да кажа следното. Ежедневието ми като министър тогава беше ежедневен над. В рамките на този ежедневен над и 18-19 часови битки е хубаво да намериш и начин да се шегуваш по някакво. Тая закачка е. Така, това е мъжка закачка за басове за футбол. Моята закачка е, за да припомня на зрителите 2015 година, когато всъщност, като част от реформаторския блок, когато те напуснаха управлението, вие останахте в правителството на Борисов. Днес оценявате ли това като грешка? Категорично не. И нека да припомня. Аз, за разлика от други хора, които днес обясняват, че искат да вкарват някого в затвора, аз никога не съм бил министър на ГЕРБ. Аз бях министър на реформаторския блок. ГЕРБ изпълняваха. А те си тръгват, вие чуйте оставате. Чуйте ме. Не, реформаторския блок продължи да бъде част от управлението. Помните ли? Помня много добре. Точно така. Помня много добре. За да сме на една маса. Да кажа следното. ГЕРБ изпълняваха в сектора, който ръководех, точка по точка цялата програма на реформаторския блок за здравеопазване. Смисъла на управлението и смисъла на политическото усилие е да носиш отговорност. Не да обясниш защо е трудно, защо още са лоши. Да, аз знам какво представлява ГЕРБ. Тоест, вашето оставане тогава, казвате, не беше грешка. Знаете ли, аз знам какво представлява ГЕРБ. ГЕРБ е партия без идеология, ГЕРБ е конформистка партия, ГЕРБ е партия в дълбочината, на която нещата не са цивилни. Решението да се влезе в управлението трябва да носи отговорността да можеш да постигнеш някакви неща. Аз ги постигнах. Имаме малко време, вероятно, да говорим за това. Имаме малко време, да. Mm-hmm. Така че чух ви да казвате, че ГЕРБ е партия създадена да бъде във властта по модела на един на Русия. Точно на Путин. Така. Това прозрение кога дойде? Винаги съм го имал. И тогава, когато си разменяхте рекове за басове с уиски? Разбира се. Вижте, не бъркайте управлението и решенията. Резултата от моя 2-годишен престой в Министерството на здравеопазването беше, че 1,5 милиарда от схемите в фармацевтичния бизнес останаха в касата. Как ви се струва това като резултат за борба с мафията срещу развяването на кърпички и разказ за мафията е много лоша и ни бие? Просто опитвам да видя къде са границите. Кажете ми кое е правилното, кое е правилното решение. В един момент вие казвате ГЕРБ е партия, която е създадена под модела на един на Русия. Mm-hmm. В същото време обаче... В същото време политическата сила, с която аз съм се явил на избори и съм влезнал в парламент и която ме е излучил за министър, имаше коалиционно споразумение и в сектора, който управлява, ГЕРБ го правеше. Обяснете ми, моля ви, отговорете ми на въпроса. Добре ли е да се опазят 1,5 милиарда
точно от далаверджийските схеми, които унищожават здравеопазването и правят здравните пустини на България все по-широки. Добре ли е? Разбира се. Благодаря ви. А може би не е чак толкова добре да вееш флагчета, да разправиш заклинания, че се бориш с мафията и след това да се окажеш изгубен. Кажете ми, как си представяте... Човек трябва да знае защо носи отговорност. Именно. Да има някакъв смисъл. И да, се, да очертаваме къде сте. Затова се опитвам да се запозная с идеологията на Синя България в то, през тези въпроси, които ви задавам за минало и настояще. А, как си представяте вашата роля в 50-тия парламент? Синя България е единствената дясна алтернатива на тези избори. Очевидно за десните хора, нито ГЕРБ, нито промяната могат да представляват възможен избор. Това са двете страни на едно популистко-левичарско управление. А, Синя България е в следващия парламент, което е практически накосвам да се случи. И знам, че българите ще подкрепят това решение. А, през програмата си за управление. Нашата програма за управление е десен консенсус. Около този десен консенсус ние очакваме подкрепата на всеки един от тези ПП, ДБ, ГЕРБ и всички останали, които говорят къде под сурдинка, къде на партийни събрания, че са десни. Това е лакмуса. Тоест, вие... Десен ли си? Продължаваш ли да искаш да има висока инфлация, дефицити, социалните разходи да са най-високите спрямо данъчните приходи с 10% по-високи от времето на Виденов и Станишев, които наричахме социалисти, продължаваш да се наричаш десен. Искаш ли да продължиш да правиш това или искаш свобода на частната инициатива, искаш намаляване на данъците, искаш единствената възможност за икономически растеж, частния бизнес да може да бъде освободен от хомота на държавата. Около това предлагаме консенсус за дясно управление. Да видим кой ще влезе в него. Синя България е коалиция от колко? 7 партии сте, нали? 8 партии, но целта на Синя България, госпожо Крумова, не е просто да влезе всички в парламент. Всички ли сте десни? Всяка една от партиите се подписала под ясна икономическа програма за управление, всяка една от партиите се подписала под ясните принципи на модерния европейски консерватизъм, всяка една от партиите се подписала под ясното решение, че не толерира червената олигархия, че не е свързана с нея. НДСВ е център. Управлявала е, както знаем, и с БСП, и с ДПС. Консервативна България е бившата партия на Валери Симеонов, НФСБ. Радикал-демократическата партия беше в коалиция с Симеонов и Марешки на миналите... на миналите избори. Сега този целият микс е с вас. И затова ви питам. Този микс Разбирам. Е доста сериозен микс. И сега ще ви отговоря. Синя България е заявка, стремеж за обединение. Разказа за разпокъсаната десница, защото един е бил по-син и по-десен от някой преди 10 или 15 години, ни доведе до днешното състояние. Различни леви групировки да се разказват като алтернатива една на друга, а резултатът е да обедняване, инфлация и нов външен дълг. Тоест, в Синя България ние сме оставили разделението от миналото зад гърба си и това е заявката и стремеж за обединена десница. Но и да продължа. Не изглежда като стари муцули, които се събират на едно място, има за толкова, да може да толкова, надскочат. Толкова млади и прекрасни хора, които участват в Синя България и като част от листите, и като подкрепа, и като хора, за които работят за кампанията. Да, разбира се. И като за европейския парламент. Как избирате? Те трябва да бъдат лидери или трябва да са привлекателни лица? Разбира се, че трябва да бъдат лидери. Можете ли да кажете, че господин Никола Янков не е лидер в икономическата мисъл на дясно? Не можете, нали? Не мога. Да продължа обаче от там, откъдето ме върнахте на разказа за това какво е консервативна България и в какви сдружения е била. Целта на Синя България не е просто прескачането на 4% бариера. Това ще се случи. Още след излизането ни в парламента, ние ще започнем бързи, още през юни разговори с извънпарламентарните десни консервативни партии. Ще търсим, ще инициираме разговори с СДС и с ДСБ, защото твърдото ни убеждение е, че мястото на тези партии в Синя България не е като брошка за разкош на нечи ревер. Нека да оставим за след изборите това. Не. Питахте ме какво ще правим в парламента. Аз ви казвам. Защото и първият ви въпрос какво ще правим така в парламента и този, на който отговарям, то е за след изборите. Нашата цел е в рамките на година Синя България да стане най-мощният политически съюз. Нашата цел е да бъдем първа политическа сила. Нашата цел е да можем да лидираме политическото говорене и управление. Както десницата, консервативната десница в много европейски държави се върна на власт и измете либералните сглобки, които водеха до безвремя. България има нужда от лидерство. И то различно лидерство, госпожо Крумова, от това на сглобката, на ГЕРБ и на ПП, защото то очевидно е безплодно. Защото ако не се отървем от мъртвата хватка между ГЕРБ и ПП, защото тяхната задача е да се задушат и унищожат взаимно, не да водят обществото напред, нямаме път
към бъдещето. Две трябва различно от тях да лидерство. Попитам. Това е целта на Синя България. И се надявам хората да я подкрепят. Те първа има още време до изборите. Следващата седмица на 9 ще стане ясно кой какво. Но чува се дали да ви тръгна към дясното или да ви върна към листите. Видях, че в листите ви, и затова ви питах за лидерите и привлекателните лица, видях лицето на Цвета Кирилова. Как я избрахте? Цвета Кирилова е, между другото, биш ваш колега. Цвета Кирилова е инициатора на едно неправителствено сдружение, което се нарича Сбукари. Чували ли сте? Знам го, да. Да. Знам добре и пътя на госпожа това е, Кирилова. Това е сдружение, което се занимава с това да популяризира българското, българската азбука, българската писменност. Нещо повече, тя беше кандидат за президент и тогава по това време доста така беше насочена към патриотичния вод. Доста носи и облече. Имаме ли с вас, както седиме тук модерно облечени, има ли проблем с това, че човек, който учи децата на български и им раздава безплатни учебници, може да облече носи? Имаме ли проблем с това? Защото ако имаме проблем с това, сме дълбоко скъсали с смисъла. Имаме ли проблем с... Не, имаме ли? Кажете. Имаме ли проблем имаме с ли, това моля, някой кажете да... Ми. Ще ви отговоря. Благодаря. Имаме ли проблем с това някой да казва следното? Ние всички сме Спартак и сме длъжни да заявим на висок глас. Спартак е българин. Не знам какво цитирате, но дали Спартак е българин или не, дали нашите корени са тракийски или не, е разговор, който трябва да водим с културолози. Съгласна ли сте? Видя... Според вас Спартак българин е? Според мен не е, според вас... Ами според други е. Знам, че имаше цяла катедра по тракология, която твърдеше, че всичките тракски племена са предшественици на нашата цивилизация. Питам ви, за да, разбира възможно, как избирате е водачи на листи. По начина, по който ви казах, когато един човек има ясна история, сам, създал неправителствена организация, който разказва българското на децата, разказва го по привлекателен начин, обличайки носия, което не е срамно, което е гордо. Напротив, много е хубаво. Това е човек, който затова искам да има знам, житейския, дали утре ще облечете и вие има носия. Житейския път. Знаете ли, ако ми се прииска, ще облека носия. Само че аз нося българското в сърцето си. Носил съм носия, ако трябва да си облека пак, просто за да покажа на някой, че да се срамуваш от корените си е... Не искам да употребявам лоша дума. Просто опитвам да разбера кого събирате под едно знаме. Разбирате, събираме десни и консервативни виждам, хора. Виждам, че събирате Спартак, виждам Цвета Кирилова, но виждам също така хората на Валери Симеонов. Mm-hmm. Виждам други политически формации и изглежда доста като голям сбор. Изглежда си така, големия сбор, големия сбор се нарича Съюз. Големия сбор се нарича Десен и консервативен съюз. Именно консервативните тези хора са тези, които трябва десни, да дадят... Затова ви питам. Всички разбирате? Тези формации са десни и консервативни. Отново казвам. Всеки един от тези хора в миналото е дал своята част от това България да мръдне малко напред. Това, че на някой това не му харесва, това, че на някой не му харесва възможността дясното да е обединено, а не да се представлява под моментните фалшификати в парламента от името на дясното, е негов проблем, не е наш. Ние сме Синя България, ние заявяваме, че сме дясната алтернатива, имаме единствената дясна икономическа програма, имаме ясните консервативни ценности. Те включват несрамуването от носене на носия. Те включват намаляване на данъци. Да, те включват намаляване на... Така ми зададахте въпроса, извинявайте, разбрали. Беше закачливо. Та значи, носенето въпроса на носия, намаляването на данъците, освобождаването на частния финал бизнес от държавния хомот е дясно и консервативно. Надявам се, че повечето българи могат да го оценят като разлика между сглобките, които ни управляват. Много ви благодаря за това участие. Успех ви желая на изборите. Продължаваме напред.